Здравейте, приятели на Мамче Амам! В днешното видео искам да ви представя една сладка баница с портокали. Мисля, че като я направите и я пробвате, ще останете очаровани. Аз също пробвах, опитах, хареса ми и ето, че искам и аз да я направя. Страхотен вкус и невероятно вкусна и сладка е. За нея ще са ни необходими 5 яйца, олио, захар, кисело мляко, 2 портокала, 2 бак пулвера, 2 ванили и разбира се да не забравим корите за баница. Отдолу ще ви дам подробно описание на тази сладка и невероятно вкусна баница с портокали. Така, хайде да запрятаме ръкави и да си направим тази чудесна и фантастична, мога да кажа, баница. И така, първото нещо, което ще направим е да си разбием яйцата. Ето, готови сме. Пускаме да се разбият. Така, идва време и да сложим и захарта. Ред на захарта е. Яйцата и захарта са разбити и сега добавяме и киселото мляко. Казахме подробно описание, ще дам отдолу под клипа всички съставки и продукти. Хайде да добавим и олиото. Прибавим и ванилията. И сега ще сложим и бак пулвера. Също бъркаме. Готови сме. Взимаме купата и отиваме към сглобяването на сладката баница. Сега хайде да се подготвим и портокалите. Настъргваме корите първо. Така, единия портокал, след това втория. За сега ни трябват само корите. Така че настъргваме и прибавяме към сместа. Все пак баницата ни е сладка и портокалова. Така, ето че сме готови. След което ще прибавим тези вече готови портокалови кори към разбитата вече смес. Хайде да ги добавим. Чакайте да взема една лъжичка. Все пак имам величка до мене. Готови сме. Разбъркваме нашата смес и слагаме настрани. Аз съм се приготвила. Тук ще я сгубим, тук ще я направим. Но преди това трябва да си подготвим корите. Ето ги нашите листове. Първото, което ще направим, взимам първите 3 листа. Отделям си ги. Ето така. Може да нарежем. Ще ви покажа. Както ви е по-лесно и сметните за добре. След което гледаме да покрият дъното, да не стоят така, нали, на топчеца. Трябва да има въздушност помежду. Ето, готови сме. Така, избързахме, но първото, което трябваше да направим, е да намазним тавичката. Сега ще сложим мазнинка, олио. След което вече си слагаме нарязаните вече кори, лентите. И разпределяме равномерно. Казахме равномерно. Следващото, което ще направим, е да сложим от сместа. Заливаме с готовата ни вече смес. Пак дърпаме настрани и продължаваме да режем следващите кори. Отново взимаме 3, пак режем. След като сме отрязали, също нареждаме върху първата наша плънка. Пак разпръскваме. Така.
И става една красива картина, мозайка. Много красиво и приятно занимание. Мисля, че няма да ви се стори трудно и да не ви е интересно. Но след като опитате, ще видите крайния резултат. Божествен сладкиш. Аз след като го опитах, останах просто очарована. И си казах, трябва да го направя този сладкиш, за което благодаря на жената, която ми предостави рецептата. Пак заливаме. Втори път. И така продължаваме да редуваме ред кори, ред смес. Ред кори, като най-отгоре заливаме само с смес. И така, готови сме. Заливаме с сместа, която трябва да покрие добре цялото сладкишче. Ето, идеално се получи. Печем на 180 градуса 30-40 минути до пълното му изпичане. Сега да си приготвим сиропа. За него са необходими 2 чайни чаши вода. Слагаме да заври. След като заври тази водичка, слагаме 2 чайни чаши захар. И да не забравим, портокалите разрязваме и изстискваме и този сок, който си пуснат, и него прибавяме към тази смес. Това ще е нашата заливка за сладкиша. Включваме котлона и чакаме. Ето, че водата завря. Сега добавяме захарта. Ето и втората чаша и бъркаме. Хайде да си стискаме и портокалите. Ще ползваме тези, които настъргахме. Разрязваме на 2 и стискваме. Сега следващия настърган портокал. Също изстискваме. Вижте какви хубави и сочни портокали. Готови сме. Прибавяме към водата с захар. Ето, че сиропа ни завря. Пак ще разбъркаме. И добавяме портокаловия изстискан сок. Готови сме. Чакаме да поври още 1-2 минутки. И така, нашата баничка е изпекана. Вижте колко хубаво се получи. Чудесно изпекана отдолу, от всякъде. Сега, преди да я залеем с сиропа, аз ще я надупча, за да може да влезе навсякъде сиропчето, да си го поеме. Дупчим на няколко места. Ако желаете, може да се я нарежете и пак да я залеете. Също е добро решение. И сега заливаме с сиропа. Ето и сиропчето. Вижте какъв хубав сироп. Почваме да заливаме. Аз заливам на 3 пъти. Първо така, първия път оставям 10 на минути, след което отново на 3 пъти. Да може бавно да се поеме и да се сиропира идеално. Хайде да нарежем. И пак ще залеем. Минаха 10 минутки. Пак ще залеем. Може и повече да изчакате. След 10 на 15 минути отново. Хайде да сервираме. Вкусен и сочен. Вижте, скъпи приятели. Ето още едно парченце. Страхотен портокалов сладкиш. Сладка баничка. Сочен, ароматен. Пробвайте го.